Тема четвърта. Това е вмъкването на аудио в формата. За целта нашият интерфейс ще изглежда последният начин. Един бутон и една Picture Box. Така, сега, нека бутона се казва, да има текст, надпис Ваня. Само че на български ще го запиша. Малко по-голям размер, от фонт, от сайз даваме 20. Ще вмъкнем една картинка. Имам аз свалена картинка на момиче в Download. Избирам картинката. Натискам OK. От свойството Size Mode давам Stretch Image, за да е на цял екран. И сега целта е, като натисна върху бутона Ваня, момиченцето да каже Hello Code Week. Как да направя записа и къде и по какъв начин да програмирам този бутон Ваня. Най-напред да си създада записа. Записа трябва да е в WAV формат. Много подходяща за целта е програмата Audacity. Натискам Record. Добре дошли в Code Week. Записът е готов. Тук се използва не Save As, а Export as WAV, за да може да експортирате този звуков файл в WAV формат. И сега трябва да посочите дебъга на вашата програма. Какво правим? Много добре трябва да знаете името на проекта, който създавате. Аз съм направила тема 4 на десктопа с Windows Form. Ето това ми е задачата. Влизам пак в същата папка, в Bin, в Debug. В тази папка Debug са всички файлове, които ще се изпълняват. И тук ще запиша глас. Даже на английски. Така. Save. OK. Затварям програмата. И сега ще направя кода на бутона Ваня. Два пъти върху него. Тук задължително условие. За да включите аудио, трябва да имате директива Media. Записвате using system.media. Избирате си от списъка да не допуснете правописна грешка. И сега отиваме в кода на бутона и пишем. Трябва да създадем един обект с име, което вие предпочитате да му дадете, от клас SoundPlayer. SoundPlayer е класа, който се среща в тази директива using. MyObject. Аз така ще казвам моя обект. Е равно на new. Пак класа се изписва SoundPlayer. И сега в скобички на SoundPlayer трябва да запишем и името на звуковия файл. Стига да не съм допуснала правописна грешка. Глас.WAV. Точка и запетайка. И сега този обект трябва да го пуснем да пее. Записваме само, че тук май с Y. Записвам името на обекта. MyObject.
точка, play и точка и запетайка. Ако правилно съм записал името на файла, звуковия, приложението ще работи. Ето, натискаме Ваня. Добре дошли в Codelwick. И това е изпълнението на задачката, т.е. включване на звуков файл при натискането на бутон.